фирмата е една от най-проверяваните. От началото на годината има издадени, мисля, че са около 20 и няколко акта на фирмата. Различен тип нарушения са, някои са свързани с тахографските шайби, някои са свързани с направленията, които имат по транспортен план да изпълняват, съответно не са изпълнявани коректно, и мисля, че глобите и актовете, които са съставени, са на сума около 10 000 лева. Специално водачът, който е бил в автобуса, е съвсем скоро назначен в компанията. По наши данни на 20 септември е започнал работа. Притежава необходимата квалификация.